този канал правих един друг канал, който качвах клипчета за игри. Но той не беше много успешен и в последното му видеоклипче казах, че ще направя нов канал. Така, също така ви казах и че първият епизод ще бъде излагачия. И вие ми пратихте едни въпроси. Първото предизвикателство е от сестра, която ме предизвика да снимам този видеоклип, докато на телевизията дадат индийски филм. Второто предизвикателство е да изпия една чаша с яйцето, Сега ще го изпия. Защо е нужно да ходиш в офиса? Ананди, един смел войник прави срещу врага на бойното поле. Същото се случи с Шив. След като е невинен, защо да се крие? Да, тревожим се за него. Но трябва да му дадем свободата да се бори както прецени за добре. Така. Едва изпих яйцето. И сега второто да преминем към третото предизвикателство, в което ме предизвикат да разхвърлям къщата и да поканя баба си. Ето моята, видите как разхвърлих. Ето. Кой разхвърли толкова? Винаги е било така. Дали за един месец не сме чистили. Защо? А сега кой че чисти? Това те извиках. Да изчистим аз? Да. А кой разхвърли? Не. Защо? Защото така трябва да се живее. Добре, сега че чистим и повече няма да разхвърлите. Добре. Ай. Аз ще кера в тумар от